Hi guys! Здравейте, приятели! Отново сме на рубриката Как се правят белезки китари. Това е един инструмент, който е правен, както се вижда, прилича на прочутия инструмент на Гибсън S335. Леко ще ви дрънна, адаптерите съм ги навел аз преди време, което с брокат. Така, приятели, искам да ви разкажа как преди години направихме една голяма серия от този тип китари, точно този модел, който като конструкция е по-съвременно старата конструкция на Гибсън. Старата конструкция на Гибсън беше в страната едно плътно парче и тук отстрани както на обикновена куха китара с пояси и така нататък, така нататък. Но след време разбрах, че тази конструкция от една плънка от залепени парчета може да се появи и да се направи такава плънка, върху която да се залепят дъно и капак. И те също да имат арк-стоп физиономията, както на тази китара. И след време се разбра, че в Гибсън също са постигнали до тази история, това го правят в момента. Тъй като става вече малко по-друга китара. Тоест, както на една друга куха китара на Гибсън. По същия начин се изкопава с махагоново тяло и така нататък. Ето какво представлява това тяло. В средата имаш една плънка, от двата края имаш арктоп капаци. Ето го другия капак, който се обработва. На него трябва да се изкопаят ефове, да се направи по този начин. Капака се слага така и се появява тялото. Тялото естествено не е довършено, още като полуфабрикат. С грифа става дума. Грифа е направен пак по белезки традициите. 1, 2, 3, 4, 5 слоя. Средата има едно дърво, наречено ипе, което пред каталозите се селява най-твърдото дърво по всички данни. Чак Абадос е на 5-то място след него. Малко по-тежко, обаче за сметка на това е толкова здраво с тази ос, че почти няма смисъл да въртиш тръстрола, да всичко е безумно право. Той не мърда в никаква посока. Отстрани има махагон и така нататък, и така нататък. Затова грифът трябва да се бъде направен страшно здраво. Иначе няма сметка. Като направиш гриф калпово и най-края той се огъни, коя е предата никаква. Този инструмент, понеже стана дума за броката, реших да направя няколко броката. Имаше един друг, зелен, той е вземен отдавна. Зеления брокат също е много интересен. Този брокат има страшен стейдж ефект, естествено само отпред, защото отзад няма смисъл. Отзад кой го гледа? Но като застане отпред и блеснат прожекторите, се получава страшен ефект, защото това почва да ври и ефектът е голям. Особено музикантите, които свирят на сцената блуз или разна друга музика, те па много си падат по тези истории. Тук съм опитал с белия брокат да направя нещо, но в този белия брокат се оказа, че има някаква нишка, която е малко морско синьо, но и то е добре. Ето как се свири този инструмент. навити адаптери от едно дърво, кутия му направих от
беше дървото, кокобол, което страшно трудно се обработваше, защото мирише на червен пипер и само да вдишаш малко от това, което те стърши, почва да кихаш невероятно на пръв поглед. Но интересно стана. Много хора искаха да имат такъв адаптер, който има много високи, да не е залят вътре с парафин. Даже имаше един, който непрекъснато рови чисти парафина. Естествено, след време той се променя адаптера, но такъв адаптер се появи тази посока. Нещата са с белия брокат така. Отзад, естествено, е бял металик. Няма смисъл да се прави бял брокат. Този инструмент е направен. Отстрани е сложен много скъп фурнир птичи явор, тъй като грифа е със същия цвят. Така, приятели, горе-долу ви разказах тая серия на почти S335 на Гибсън, как изглеждат в белски вариант. Между другото, този вариант, който е с тази плънка отвътре, е много добър, защото няма никакви шумове, няма никакви бръмове, така насек, няма фидбет и е много здрав. Една идея е малко по-тежък от оригинала, но пък за сметка на това има същение. Така, приятели, горе-долу ви обясних как се изработват тези инструменти. Ето тук има един инструмент, който е пак същия, само че с вакуумна технология отгоре му е нанесен най-скъпия фурнир, който е птичи явор. Би ли донесъл тази актява? Дай ме тази актява. Този фурнир с този птичи явор, историята на явора е много следна. Преди много години в Хасковския завод, как се казваше този завод, не помня, баща ми там караше ученици на практика и идва един ден, вика, виж какво намери. Викам, какво намери баща ми? Че един огромен кашон, вика, такъв, вика, свръх скъп фурнир, който случайно е попаднал, вика, в Хасковския завод. Това действието се развива в 80-те години. А това, вика, американски птичи явор, вика, в Европа това не расте. Взехме ние този огромен кашон и се оказа, че в момента такъв скъп птичи явор, как викат Бърт Мейпъл, американците, се продава на квадратен дециметър. И това гътали пори. Тогава аз направих една вакуумна история в 80-те години още и успях обработен капак и дъно с вакуум да залепя ето фурнирване. И стана страхотно. Никакъв проблем. И тогава го лепим, ако се спомням, като се спомням с българска полиестерна смола, която беше специална за лепене на дърво. Всички тези работи отдавна ги съсипаха разни говеда, завода в Руса и така нататък. Нищо вече не остана. И останаха на чело разни бунаци, както викаме двама ортаци, вика, с една шайка, вика, които тормозят България. Както и да е. Така че това са неща, които просто може само да се спомняме, че има хубави качествени материали. За това нещо става дума. Това е на Шалер специален бридж, който е 3 в 1, дето се вика. Отделно с бронзови топчета бриджа, а тук има файн туник и това нещо се движи отделно напред-назад с 2 болта. И най-смешното е, че вече фирмата Шалер, независимо от това, че много хора търсят, вече не го прави. Бях потресен, робих, питах, защото имам там разни приятели на времето още в Шалер. Вика, ние го спряме от движение. Как го спрахте, бе? Вика, то става много скъпо и никой не го купува. Това е страхотно. Това нещо с този файн тунинг отзад, с тези истории, това е жестоко. Плюс това, като дизайн, много добре си пасва като блокче тук върху тази китара. Идеално става. За съжаление, имам още 2 такива. Това и още 2. И повече няма. Всичко останало вече ще бъде такова. Ключовете са хубави. Така, този фурнир може да бъде нанесен по този начин и върху нови инструменти. Като може да бъде направено отпред лицето с брокат. Затова съм заложил още един зелен брокат и един син, като на пешеходните пътеки, той седи жестоко отдалече. И отзад се прави същото. Отстрани пак може да се сложи фурнир от тези скъпите фурнири, зависимо от това какъв е грифа. Дали има явор. Всички грифа са задължително от 5 части. Няма огъване, няма такива работи, както викаше едно момче.
Ама искам да вратна, викам малко тръст рода да видя как се движи. Викам, приятел, огъва ли са нещо грифа? Не. Тогава защо трябва да го въртиш? Да видиш как се движи. Това е всеки. Това е масивно, от масивен орех. Между другото, тези китари са за продажба. Ако някой желая, имат царахот и куфари. Куфарите са на томан, чисто нови. И, както се казва, последно, цените са в лева, няма да казвам какви, от до година вече ще бъдат в евро. Така, приятели, мисля, че вече ви обясня как се правят тези инструменти. Следващия кадър ще ви обясня как се прави китарата на Джони Уинтер.